Колежки, добър ден. Добър ден! Има ли? Имаме идеално място. Perfect spot. На английски да го кажа. Да, кажете на английски, тъй като предаването вече набира... This is a perfect spot for fishing. Така че отивай до колата и ми донеси лумиса веднага. Още новина е, че колежката не знае, че лумиса не е в колата. Колежки, лумиса е на врат. Си взел лумиса? Не. Ивайло Иванов. Това беше края между нас. Без лумис не ми кажеш. Ами, приятели, Белоръчик не е далече. Колежката си явно се прибира пеша, тъй като аз съм с кола, тя не. И така, виждате, иначе тук може да се развади. Както колегата беше пуснал едно клипче с пастърви, виждате. Няма как да няма подмол. И така, за вас предава от Белоградчик. Не Иван Гарел, а Иван. И колежката. Колежки? Колежки, защо бягат? Съсипаме риболова за деня. И колежката Мария Пешкова. Благодарим за вниманието. Прякото предаване на Белоградчик скали приключи.